Здравейте, пътешественици! Аз съм Вероника от Human Design Journey и тъй като получих доста запитвания да направя серията за каналите в Human Design и на български язик, ето че стигнах до този момент, така че започваме. Каналите, какво са те всъщност в дизайна на човека? Когато два портала, както може да видим тук на картинката в дясно, тук се свържат, то те образуват пряка връзка един между друг, един с друг по-точно, и съответно между тези два центъра автоматично се получава една непрекъсната енергийна връзка. Тоест енергия през цялото време преминава между тези два центъра. Или може да кажем също, че двата портала, когато са дефинирани от двете страни, те са хармонични. Портали всъщност те дефинират тези два центъра и енергията тече свободно и устойчиво между тях. Порталите са всъщност тези числа, които виждаме от дясно и от ляво на графиката, които са екстраполирани всъщност в самия бодиграф, самия дизайн. И всъщност те се намират във всеки един от различните енергийни центрове. Като там, където имаме портал, който не е дефиниран, това не значи, че го нямаме, имаме го, ние имаме, всеки има всичко. Просто енергията тече по различен начин при различните дизайни. Когато имаме един портал, който не е дефиниран, то ние имаме възможността да преживяваме всичките възможни прояви енергийни отвън, можем да ги поемем в нас, на този конкретен портал. Всеки портал има, както може да видите тук горе, след себе си, след точката, има число. Това е линията, в който е дадения портал, но тук не са видими по-долните нива, които всъщност зад линията има цвят, тон и база. Се наричат като цвета и тона. Линията първо има 6, е от 1 до 6. Цвета и тонът също, и базата има 5 вариации. И когато умножим всичките тези, получаваме 1028, мисля, че беше точно комбинацията. Всъщност сега мога да я сметна. 1080 вариации на един и същ портал. Тоест, когато при нас не е дефиниран даден портал, ние имаме възможността да преживеем 1080 различни варианта на този портал. Там сме отворени за външно въздействие и съответно сме много гъвкави. Докато там, където имаме дефиниран портал, ето тук може да го видим, да кажем, в отворен център, той се води всъщност спящ или висящ, докато нещо не дефинира центъра, дали това ще е транзит, който дава от срещния портал, за да дефинира целият канал, или пък самия център е дефиниран, то тогава този спящ портал се събужда и се активира. Но така или иначе, когато той е дефиниран при нас, той е дефиниран само с една от тези 1080 комбинации, освен ако го нямаме 2 пъти или 3 пъти и така нататък. Тоест, може да се каже, че там, където имаме дефиниция, ние сме ограничени да преживяваме точно, конкретно, по един определен начин този портал или тази енергия. И може да се каже, че до някъде това е ограничаващо, но всъщност това е и което е
е отличаващо. Това, което ни прави различни, са именно нашите конкретни дефиниции, както и нашата отвореност, разбира се. Тъй като обуславянето или влиянието, което получаваме отвън, идва от различни обекти или субекти и ни обуславят по различен начин. Тоест, нашия дизайн, това, което е заложено в нас, генетиката ни и отхранването ни, т.е. обуславянето там, където получаваме външно влияние, отвореността ни, в комбинация дава есенцията или цялостната картинка на това, което представляваме ние. И никога няма да има, и никога не е имало точно такъв като нас. Ние сме уникални и именно заради това наричаме Human Design система на диференциацията, на уникалността, която ни показва как ние всъщност се отличаваме от другия. И да се върнем на темата за каналите. Когато от двете страни, ето тук имаме два недефинирани портала, но ако те са дефинирани от едната и от другата страна, то тогава получаваме канал, както е тук. Или както е ето тук. Този канал, всъщност, ако си представим графиката на тялото като една своеобразна електрическа мрежа, то там, където имаме дефиниция, имаме едно постоянно, енергията там тече постоянно, консистентно и ние можем да се доверим, защото то се случва през цялото време. Докато там, където сме отворени, както казах, може да тази енергия идва и си отива, ние сме отворени за това да я получаваме, но тя е непостоянна. И това са местата, на които всъщност ние не можем да се доверим, защото получаваме всеки път нещо различно. Или разбира се, ако прекарваме доста време с някой човек, получаваме всеки път едно и също във връзката ни с него. Когато имаме канал, т.е. имаме 1+1, то това не е равно на 2. Това е равно на много повече. Тук имаме синергия. И сума, сбора от двете части са повече, много повече, отколкото всяка част по-отделно. Затова, когато разглеждаме един канал, енергията, която представлява той, не е равна на енергията, която има всеки един портал от този канал по-отделно. Е нещо много повече и в Human Design ние наричаме това жизнена сила. Така че каналите всъщност ни дават при разглеждането на една карта, при анализа ти, ни дават много точна картинка на това какво се случва енергийно в дадения бодиграф, дадения дизайн. И е нещо, което ще се случва постоянно и консистентно. Когато имаме дефиниция някъде, ние може да изживяваме както азовото проявление, така и неазовото проявление. Тоест, това, че имаме някъде дефиниция, не гарантира, че там няма да проявяваме неазово, несвойствено за нас поведение. Но умът не е заинтригуван в това, което имаме. Умът се интересува от това, което нямаме. Или това, което си мисли, че няма. Така че по-често ние откриваме неазово поведение в нашата отвореност. Докато нашата дефинираност не е the point, не е там, където отива нашето внимание, не е нашия фокус на неазовият ум. Когато говорим за неазов ум, имаме предвид, когато умът се намеси в това, което е естествено за нас. И всъщност ни зададе задни мисли, стратегиране, как да компенсираме. Обикновено идва от желание за компенсиране на нещо, което си мислим, че ни липсва.
И така, каналите в Human Design са 64 и един по един ще минем през тях в следващите видеа, които подготвям. Имайте предвид, че когато разглеждам части от картата, от бодиграфа в Human Design, това са само части. Тоест, не можете да си, информацията е генерализирана, така да се каже, и вие не можете да си вадите заключение за даден човек само от един елемент от картата му, в случая от един канал. Имайте предвид, че анализаторите учим около 3 години, за да сме подготвени да можем да разгледаме всеки един елемент по-отделно, както и това как той се вписва в цялото. По един начин, дори да имаме един канал, дефиниран от два портала в абсолютно същата линия, цвят, тон и база, то той ще се проявява по различен начин при различните хора, в зависимост от цялостния им дизайн, от холистичния им енергиен отпечатък. По един начин ще се проявява при прожектор, по друг начин при манифестор, по трети при генератор. При рефлекторите нямаме канали, само портали. И затова тяхната карта, техния бодиграф остава напълно бял, тъй като не се дефинира център от два отсрещни хармонични портала. Така че, взимайки информацията, която предоставям, имайте предвид, че тя е непълна, генерализирана и не е конкретно за вашия дизайн. Разбира се, има общи черти и това е за което аз говоря като цяло, но всъщност една карта трябва да се разглежда холистично, да можем да влезнем в детайлите, след това да излезем, да погледнем цялата картинка, като общо, за да можем да имаме един индивидуализиран прочит, анализ на това какво реално се случва в нашият дизайн. Скоро ще започна един по един да разглеждам порталите, така че ако не сте се абонирали за канала Human Design Journey, пътешествие с Human Design, сега е момента. Искате ли да се абонирате? Така няма да изпускате всички мои следващи видеа. Също ще ме подкрепите по този начин и ако, разбира се, желаете да харесате това видео, да го споделите с приятели, да коментирате, за да дори едно здравей, това ми показва, че вие гледате и ме стимулира да продължавам да създавам видеа за вас. Благодаря ви, това от мен за сега. Отново аз съм Вероника от Human Design Journey, сертифициран анализатор и споделям моята гледна точка и моите знания с вас, за да можете да получите практични насоки относно това как да живеете най-добрата версия на себе си. Чао за сега!